Здравейте хора, днес ще снимаме за първи път клип на Пакта. Нека да започваме. Помагате на ваш близък в чужбина, за да учи, да плати разходи. Пак реклами. Добре хора, почваме с Пакт. Ето го. Нека да започваме. За първи път снимам Пакта, първа част. Никога преди не съм снимал. Така, ако видеото ви хареса, лайкнете се, абонирайте за канала и ме последвайте за още такива видеа. Помагате на ваш близък в чужбина, за да учи, да плати разходи, да купи само... Колко лайка? 1500 лайка. Ако стигна до 1500 лайка, сте на втора част на Пакт. Сега, нека да започнем първите постройки, които съм строял. После ще отидем и към магазинът. Добре, нека да започваме. Както виждате, тук имам... Сетих се да направя нещо и за пчелите, като те са създали медът. И реших да направя това нещо, в което вътре има пчелички и има и косери. Които косери мога и тук да слагам вътре мед в съндъците, които са. Както виждате, има много пчели, има и светлина. Има и цветя да събират мед. Следващото, което тук виждате в каменната постройка, се сетих и за малък паркур, който е много маличък. И ако искате да го направим. Много съм голям нуб. Добре, това не сте го видяли, не съм умрял. Добре, хоп, хоп. И ако минете това, наградата е... 12 стака диаманти и 12 стака злато. И енчантнати брадва меч и кирка. Никога не ми се получава. Добре, това го игнорирайте и не. Добре. И следващата постройка съм направил една малка палатка. Тук... Чакайте, тук се опрето в клоните. Абе... Хора! За да не на улица съм. Явно се трябва да влезам като на обувата. Добре. Тук, както виждате, съм сложил двама човека и, както виждате, те си пицат маршмелоус. Това е моят малък приятел, който много е сладък и държи мед, за да ме защитава в нощта може. И това ми е малкият свят, в който има малка част от гората. Защото, както виждате, тук има само изкуствено направени дървета. Добре. Тук вътре, както виждате, формата му е нещо като обърнат квадрат наопаки. И тук има дървета, има цветя, има и много други работи. Забравих да кажа, тук има стълбичка. Добре. Има една сцена, на която съм сложил това. Представете си, че е Майкъл Джексън, например. Тя реклами. Това съм го нарекал
кулата на смъртта. Добре, нека да тестваме. Много светлини има. Ако гледате този клип как минавам по това, ви желая да си намалите светлината. Така със сигурност ще ви бъде по-добре. Сега нека да го тестваме. Уи! Оцели. Yes! Добре, както виждате, подът е направен от бял... Какво беше това? Бял бетон. И тук съм сложил светлите блокове, да не е много голяма тъмница. И добре. Да минаваме към следващото. Малка гейминг зала. За геймъри. Която се намира тук. Сложил съм страница, тя да не е много дървено. И тук, да, малко е гносно. Та стая пропуснете. Нека да пропуснем тази част. И най-накрая, това е за Хелоуин. Не че е накрая, ами съм сложила и това. Като натисна ръчката и вижте какво стана. Сложил съм малко редстоун и съм сложил... Това застанал така. Добре. Сложил съм една поставка за броня и съм сложил глава на зомби. Тук съм направил малък гроб, за да е по-хелоуинско. И да. И съм го свързал към една ръчка. Това е дървото на желанията. Да, тъмнина. Изчакайте малко. Да не разпъче пълна тъмница навън. Помагате на ваш близък в чужбина. За да учи. Да плати разходи. Да купи самолетен билет. Сега, както ви казах, това е дървото на желанието, което е мега голямо. Както виждате, тук има нещо като малка фермичка. Не питайте как се взимат тези най-малките, но да. Измислил съм. Тази колата не какво прави тук. Но ред, това е нещо като много голяма библиотека, в която и може и да си енчантнем нещата. Тук има супер много книги. Отгоре стъклата с червено, зелено и синьо. Тук имаме енчантинг тейбъл, ако реша си енчантнем нещо. Добре. Не се затваря. Абе. Добре. Забравих да ви покажа. Тук имам Nether портал. Имам малък. Помагате на ваш близък в чужбина. Реклама. За да учи. Да плати разходи. Да купи самолет. Добре, както казах, тук е малък фонтан, който съм го направил от малки светлинки. И да. Има много светлини. Това е малко селце. Ето е камбана. Чайте се събуда селените въобще, ако има такива. Това тук е кладенеца. И само в тази къста може се влезне. И е много мъничка. И ето го и отзад. Хоп! Няма никакво пространство. Най-вече за мене. И съм направил и този грозен човек. Нещо като наблюдателница. Ето тук се отива към наблюдателница. Защо съм толкова зле в тия бутони? Нещо като наблюдателница, да, наподобява. И както виждате, ето тук през устата и през очите. Чакай,
Не мога да стигна до там. Да, и превщите може да го използвате като наблюдателница. В тази батерия. Добре. Добре, този път не ми бъгна. Добре, чакай, забравих да ви показвам нещо, което има най-много елементи. И поне и къста този път. Ето е къстичката. Игнорирайте, че е такава форма. Да, отгоре има покрив. И да влизаме вътре. Тук, както виждате, има много килими, има цветя. И тук над цветята има фенерчета. И над всяко цвет има фенерче. Тук ми е малката барачка, в която мога да си слагам неща. Например, тук имам... Тук вижте какво съм писал. Да, и другите работи не съм ги писал. Те си оставят ниската. И това не ми трябва. Тук оставам работи, които за сега не ми трябват. Въобще. Тук имам малък хол с телевизор, който е по-голям от всичко. Тук имам фенерецата и имам цвет навсякъде има цветя. Имам диван, маса, има още един диван и още една маса тук. Добре. Сега. Отиваме към банята. Да, игнорирайте. Оставете банята. Добре, тук е моето легло. Тук мислех да слагам нещо като съндъци. Ама не. Добре, тук имам крафтинг тейбъл, имам и свест. Що ми угасна свеста, бе? Хора, свеста ми умря. Ще оправя след видеото. Добре. Имаме и не съм забравил на нещо, което го има и на градския център. Снежна пързалка. Ледена пързалка. Да си забавя вътчица. Хоп. Та откъм отдива. Помагате на ваш близък в чужбина, за да учи, да плати разходи. Що ми трябва да има реклама? Точно ледената пързалка. Не. Винаги объркам страница. Стоя така в Майнкрафт. Бъгс Бъни, какво правиш? Какво правиш, брат? Кати се. Уи! Струсих си лодката. Герой с преслия чупис. Спри да се въртис. Няма значение. Не. Уи! Просто остава, че ледената пързалка не е за мене. Така. Тук съм направил едно малко влакче. Ей тук. Не е това влакче. Ей тук. Къде ми е влака, бе? Откъде започва се влака, бе? Няма значение. Да отидем към тази постройка. Чай виж какво. Както виждате, че коридорът е много дълъг. Както в игрите, който ако намериш такъв коридор, никога не оцелява се. И тук, ако минеш през това, получава всичко това. И не да райд броня, обаче как да се измъкнеш, аз съм го измислил. Ей, това е начинът да се измъкнеш. Хоп. И от тук се измъкваш. И от тук отивам надолу направо. Тук, както виждате, това съм го научил от един човек, ама не ми се получи както неговото, ама поне стана. Това се прави с лава, гъба и вода. Добре. И вътре толкова цветове имам, че да не ви казвам. Тук имам книги, имам и съндъци. Тук имам нещо като знаменце.
Да, нещо такова подобно. Тук имам свести и това ми е компютъра. Това крафтинг тейбъл съм го използвал като клавиатура, а и това ми е, да, компютър. Тук имам легла, тук имам това, да, от тук мога да си направя магийки. И е тук на втория. Аз забравих, имам и светлинки. И на втория етаж реших да сложа градинка. Мале, колко храсти. И тук има дръвче. И най-готино тук има... Къде си, бе? Там, ако не го виждате, има аксолотъл. Покажи се да те видят хората, бе. Ето го. Много готино изглежда. Никога не се показва. Добре, да отиваме към първия етаж и да се умитаме от тук, че аксолотъл го е срамно нещо. Тук, както виждате, е нещото, което е най-дълго в мината. Тук, както виждате, съм продължил надолу, защото намерих и тази пестера, в която от нея, знаете ли какво бях открил, колко работи? Сегачка се ви показва. Помагате на ваш близък в чужбина, Да, преди да ми излезе за да учи, реклама. да плати разходи. Ако не знаете, половината от постройките са от моята Майнкрафт книга, където там има 20 миниатюрни постройки. Да, има 20 миниатюрни постройки. Както виждате, това също е от любимият ми Майнкрафт влогър. Къде дойде това яйче, бе? Тебе ще оставя тук. Петеките. Добре. Герой с приятсопис. Тук, както виждате, имам малко басейнице. Отдолу имам... Кой ми взе решето? Ти малък кон черен. Добре, тук имам бурета. Отгоре имам огънче. Тук имам светлини. Както виждате, имам печка. И да, и тук има... забравих да ви покажа какво съм събрал от мината. Това всичкото. Да, я съм намирал и спаунери, оттам са тия брони и други работи. И това всичко. Да, хора, много места. Много работи. В тези блокове, както виждате, имам... Чакай да взема един такъв и един. В червените супер-боксове имам тъпи работи, а в зеления диаманти. И то много наброй диаманти. А хубавото е, че и така мога да си ги правя повече. Сега, ако не, както видяхте, ги умнозих. Таблица за умножение ми е навсякъде. Отивам да спа. Тук, както виждате, имам една къста, в която всичко е светлина. Тук имам съндъци, имам да си чета книжка тук. Тук имам легло. Имам крафтинг тейбъл и свести. И се сетих да направя, за да мога да взимам книгите ми. Дали ми трябва стълб, за да се кача на някои, които са нависоко. И добре, отивам да спа най-накрая. Разгъне транзистор. Помагате на ваш близък в чужбина, за да учи, да плати разходи. Дори да ми отваря с реклами. Не. Добре, нека да се аз ще вратата отворена. Проблем. Поне никой не е влезнал. Тук това да не ви го показвам малко тъпо. Дотидем към тази къща. Където тук има ограда за всеки като мен. Да, аз винаги скачам от тук. И тук, както виждате, имам
гълце, легло, имам съндъци. Единият съндък игнорирайте в стената. Тук имам книги, пак много светлина, кратките, вести. Помагате на ваш близък в чужбина, И реклама. за да учи. За втория път. Рекламите е за това. Не, кажи се пак ми пъгна. Добре, да отидем и тук. Добре, сега тук ми е склада, който е пълен с простотинки. Добре, сега нека да продължаваме към другите постройки. Онова там, където го виждате, е много... Не, това бе мърдница. Е много готино, има си басейна, обаче вътре няма нищо. Къста не. И не да показвам, защото... Да. И тук съм се сетил да направя... Тази къста на кой ви подобява? Тази къста е част от анимационно филмче. Писете в коментарите, знаете ли от кое? Във филмът е това отвън, което виждате оградата, е съвъзета. Както виждате, тук има пясък, който много ви подсказва. И вижте как изглежда вътре. Познахте ли? Ако сте познали, писете долу в коментарите на какво ви подобява. Това ще ви даде още един зокер. А това тук е за да даваш на клиентите някаква храна, която няма да ви е казано, защото се сетите от кой анимационен филм е. И нека да продължавам. Ето тази постройка, която виждате на екраните, вече съм я строял от моята Майнкрафт книга. Това е къста под хълм. Тук има дървета, както виждате, и тук ми е входът или вратичката. Тук, както виждате, имам много зито. Имам светлина. И е така изглежда входът. Малко е пусто вътре, ама игнорирайте. Добре, тук има съндъци, в което има нищо. А тук нататък ми е кухнята. Стой, има дупка, бе. Стой, има дупка, бе. Крипър ли е гръмнал, бе, човек? Не. Абе, нищо. Добре, игнорирайте гръмналото от крипър. Стой, тук. Добре, тук имам мивка. Тук имам... Това съм направил като скаф. Тук съм сложил дърво, дъски и тук по средата съм сложил както така и една табелка да изглежда като скаф. Тук ми е леглото, в което има книги, има пак свести, има легло, има и съндък, в който има нищо. И тук е като малък склад. Тук имам тортички. Игнорирайте, че изядох тортата на мама, нищо. Това тук и аз не знам какво е нещо. Да, рафтове. И тук ми е холът. Както спри, бе! Помагате на ваш близък в чужбина, мразя реклами. за да учи, да плати разходи, да купи самолетен билет. Добре, минаха 2 часа. Спри бе, човек. Спри да спамис. Добре, както аз тук имам книги, имам светлина. Тук пак ли е гръмнал крипър, бе? Имам диванче. И тук имам да се поставям някакви работи. И аз не знам за какво съм го направил това. Добре, разгледахме и тази постройка. И сега ще покажа едно, което го знаете, ама не знам дали го знаете напълно, защото вие трябва да го знаете, ако сте гледали Анди Студио. Защото това е нещо от видеото на Дани, където е дал 1000 лева на един човек да му построи Майнкрафт в пустинята. И тук
съм направил нещо, което има малко повече детайли. Не че е повече детайли от всичко, което без там, ама съм направил това. Направил съм онзи златен скарбей във въздуха, аз съм го направил така, че да има брада. Да, той е милицки на 100 години. И тук, както виждате, имам кули. Все едно от тях са стреляли някакви мумии или там на теории на мои се чувстват ръчете. Добре, тук имам казанцата, имам разни други работи. А тук, както виждате, като гроб. И ако така ступа блока, и както виждате, няма нищо. А по-нататък има съндък, в който съндък има... Обаче, ако... Да, нищо. Това е... игнорирайте го това. Тук има малко... кетчуп. И както виждате, в съндък има всякакви бокуци. И диаманти, емералди, редстоун, въглиста, желязо, злато и пайзина и кокали. Гадост. Добре, да преминаваме към следващото. Това също от книгата. Това е нещо като къщичка на село. И тук, както виждате, имам бурета и имам и още един вход. И от тук се влиза. Така се затваря. Не, това стои така. Както виждате, тук имам легло. Двуетажно легло този път. И имам тук каминка. Имам си... Игнорирайте тази дупка. Имам си овънци, имам си... Да, всичко, което ми трябва. Обаче това беше рибарска колиба. Рибарска колиба ли беше? Да, това е рибарска колиба, защото отдолу се слагат риби и тук се отваря и с въричката просто си кълва рибата. И това е. И тук си слага рибката. Тук имам въричка. Ключи ви са записани. Не бе, брат. Още си. Добре, нека да продължаваме към следващото. Помагате на ваш близък в чужбина, за да учи, пак реклама, да плати разходи, да купи самолетен билет. Ще слезем от този път, защото е по-пряк към следващата постройка. Така. Тук имам нещо, което със сигурност не знаете за какво ми служи. Така. Взимам TNT, Redstone, ръчка и както вие сте за вода, защото тук има вода. И ще направя един трик. Гледайте се. Мах се бе, чупката. Чупката бе. Абе, махни. Махни си бе. Няма. Само не влизай там, където има вода. Точно това място ми трябва. Не влизай! Добре, да влезна вода. Бъди спокоен, Митко. Бъди спокоен, Пачико. Пачико. Бъди спокоен. Сега би трябвало това да се получи. Ако не се получи, не знам. Уи! И пам фей тази къста. За първи път оцелих. И тук, както виждате, има много брони. И тук имам нещо, което го има всички къщи. И време е за най-готиното. И то е... полети. Уи! Плос. Добре, още съм взима. Както виждате, когато дойде Коледа, няма си как да не го направя. Коледна елха! И намерете се звездата е мега огромната. Добре, тук имам едно, което е най-светлинното. Тук имам овце, тук имам прасе. Пея ли се опитвай да избягаш. Имам крава. Имам... Не влизай.
Стой, излезна по човек. Не, не, не! Влез вътре, Госо. Госо, луканката, внимай. Да си проверя тия глупости. Филмдър. Добре, както виждате, тук имам легло. Имам книжки. Пипи дългото чорапче. Имам светли... светли бе. Имам крафтинг тейбъл, имам лампи, имам и други работи. Тук вторият аз имам много печки. Недър портал. Игнорирайте тук така съм го направил, малко е тъп. Тук имам печка, тук имам enchanting table, имам книги, това пак не знам за някакви магийки без това. И това е всичко. Чао. Не побазигам се, не е цяло за клипа с покица. За клипа още не е свършил, има още 2 постройки. Не са 2 постройки. Споко. Добре. Следващите постройки, които съм направил, мисля да ви ги показа във втората част на пакт. Това беше първа част. Ако ви е харесал клипа, лайкнете видеото, абонирайте се за канала